Кечка! Не мога да повярвам. Те наистина успяха. Още мисля, че трябваше да организираме спортен турнир. Ако филмовата вечер се провали, а аз знам, че така ще стане, нося спортните уреди като резервен план. След време ще ми благодарите за това. Бях съвсем обикновен човек, но това беше преди да се случи всичко. Преди сателитът да отключи смъртоносен некровирус и да ми отнеме всичко, което имах. Извадете бухалките. Това е Зомбокалипсис 3D. Не се тревожи, скъпа, ще се оправя в гадините. Скъпа? Супер! Майчице. Скъпа, наистина съвсем си се запуснала. Брато, защо го направи? Не знаех, че ще се стреснеш. Върнете ни парите! Хайде! Защо се изплю? Лъкни! Брато, защо не работи? Оправете го! Ау, бъбреците ми! Обърнал си я наобратно. Ето. Благодаря ти, че за малко не ни провали почивния ден. Погледни, зомбитата наистина изпъкват. И още как това стигна далеч от екрана. Момент, ние не сме с 3D очила. Момчета, вижте. Това е истинско зомби! Майчице, какво ще правим? Ей, стрелжачени! Внимавай! Спортните уреди на мускула. Братче, добър изстрел. Добре, умнико. Ще ти го кажа на език, който разбираш. Това, което направи, събуди мъртвите. И доста ги вбеси. Приятел, ако някой пострада, край с почивния ни ден. Трябва да държим зомбитата далеч от хората. Супер! Вече гледай, зомбито го отнесе. Видяхте ли как иска сам на зомбито в лицето? Момчета, казах ви, че тези неща може да ни потрябват. Атака! Най-добре включете грила, защото ще правя зомби кебаб. Не се пускайте, има достатъчно за всички. Дядко! Ей, червей, защо не си похапнеш малко от това? Мисля, че се справихме с всички.
е силен. Мордекай, коничката! Добре, нещастни, неживи страшилища. Отнехте ми почти всичко, но ако си мислите, че ще ме лишите от моя... Платен почивен ден, жестоко се лъжете.